В остави боксери. Тук при мен е... Чакца. Видим как беше. Българен Майнкрафтър и Васко, този, който беше в предишния епизод. Значи този епизод го правим, защото просто да видите как ми се развили, нали ви казах, че ще направим къщата. И направихме, даже забравих да снимам. И се развихме толкова, че виждате каква голяма къща имаме. Нати беше играше в нашия сървър. Мога да ви покажа къщата й. Поканих я, ако иска да поиграе, не е влизала. И така, сега ще да ви покажа къде живее тя. Не е много близо къщата. Не е много близо. Значи тук има лава, вече знаем. И ако ни трябва, ще спрем кошчета, тук ще вземе лава някой надолу. Аз знам вече как се прави и обсидиен генератор. Супер. Значи наблизо сме, ето е къщата на Нати. Май ще пренощувам там, като гледам вече се показва и луната. Да е малко по-бързо. Тая дупка, щях да е запълна с динамит. Така. Значи е това е къщата на Нати. С две легла. О, има монстри. Точно както в къщата й. Да, тя каза, че така е било в къщата. В реалния живот съм предвид. Нищо няма в честа. На горен етаж мисля, че пак няма нищо. О, шит, скирате, как си се спална там? Гати. Ма така ми лагва като лайно, не мога да го убия. Че сега да сложим тия торчове. Малакай, и сега се телепортирам при тях, че не ми смея през зомбитата. Тъпам... Готина текстура. Така ми лагва направо, не мога да играя. Вече ти майк не сначала. И вижте, ако искате Нати да участва в някакви епизоди, просто пишете и аз може би ще я попитам, ако не иска, ще сте напразно така, няма значение. Така, сега ще ви разведа, значи направихме си ферма, и това ни е фермата, още не сме довършили, тук ни е мината, а това ни е къщата от вълън, сега правят. Значи наблизо долу под земята има един равин и по-нататък също има един равин. И пак повтарям, ако искате да сте гости, просто пишете на лично съобщение или на Skype и да, и ще може да участвате. Като българиан Майнкрафтър. Къща, само да кажа, че горе къщата, само аз я направих. Да, това горе, той го направи. Стълбите аз съм ги правил, защото съм гаден. Няма да остава само той да прави как може. Така, сега ще ви покажа какво сме направили. Намерихме доста айран. Какво друго? Вижте ми инвентар. О, стъкла. Тие стъкла ми трябва. Не. Да. Те ти трябва за градинката. Да, сега да видим как така ме спраха. Как спраха тие стъкла. Айто. Така. Аз отивам да направя градината. Доста ни осветено. Около 30 пъти ни гръм на един крипър. Ето към. Спряме лето. Тук не трябваше така да става, няма значение. О, вас. Кристите само той направи. Леле, как ми лагва. Не трябва да се обърква. Омаке. До сайрен броня. Я ми направи една каска и панталони. Топлата е усадена. Така явно не стана. Ще направим още такова. Оу, фак, паек. Ей, лайнар. Бягай, ще всипа с вода. Мале, инсталирах си антивирусната и през 5 секунди ми изкарва, че имам вируси. Прият, я антивирусната. Аваст. И
Аз като бях с Windows и ме мързеше да си, такова, като смених Windows и ме мързеше да се инсталирам и вече като почна много да ми лагва и ми излизаше някакъв проблем, Васко, знаеш. И си инсталирах и постоянно през 5 секунди ми показва, че имам някакви вируси. Аре бе, гати, не мога си изкарам кирката. Пошло така го правиш? Ауе, Ани. Какво? Ти като си сваляш скайпа, нали си, нали докато снимаш клип? Ти като си сваляш скайпа, вижда ли се после си писал? Не. Ще направим ферма за шугаркейн. Да, аз имам. Аре да лагаме. Имам шугаркейн. И аз имам, ай лагите. Хора, долу, айде бързо. Идвам, чайте малко. Така. Я видим, какво става. Мале, чухте ли го това? Не. Хендърман. Се телепортира на 30 пъти. Май вкъщи. Вкъщата не е! Усетих. Видях го. Че я ще скрия на теглото. Аз е грозен ми и затова не съм пил. Аз го убих. Не си го убил, аз чувам още. Знам, мама го бил. Го са нахални тия. Така, може да има и още един етаж. Не искам ендермани. Виж си скайпа. Както се получава. Виждам го тъпя ендерман. Погледнах го в очите. Оле, пълни сме с кол, просто няма накъде повече. Така, какво друго да правим? О, панталонки. Те са за мен естествено, сигурно. А кой хаби голда, бе? Не съм аз. Васко, ей, внимай. Васко на червено. А фък съм... Добре, браун. Колко ме трях? Колко са? Ау. Колко са панталонките и бутушките, бе? Не съм аз. Бутушките си моя и мангал. Мангал. Няма ги подлегля на колко са. Какво? Чайте, че ми звъни телефона. Отново съм тук, не снимах. Говорих по телефона. Майка ми звъни. Кой иска на гръдник от Айран? Малко иска бе, на зелено още. Щях си правя каск. После щях да си правя бутуш. Да ти дам ли стълби, пучи? Ето ти стълби. Не искам, аз имам 18. Аз имам стак и 14. Добре, дай ми. Дол съм. А оттуда само влизат в стаята и затова си заглушавам микрофона. Гледат колко съм красив. Единствено... Ей, ще взема телефона. Да, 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 говорят му по телефон. Не, какво каза, не знам. Да, видим, си чупа са. Брат Вичката Диго щупа е това, че ме дразни. И предлагайте такива работи, какво да правим, защото вече се изчерпах, не знам какво да правя. Аз знам. Тук съм с тежък разговор от телефона, ей, дай ми мече! Абе, не ме удари, бе, ей, нещастник. Дай ми меч! Чез, бе, бе. Къв меч, бе? Хвалих ти един меч. Къв меч си ми хвалил на мене, бе? Айдам меч!
А, да. Ето. Сега ще при... Ей, тапак, дай ми го. Изчезвай. На мен ли ми лага? И на мен ми лага, спокойно. Може да ли снимай? Да. На кой ми лага? Не на мен, аз в момента съм за дърва. Аз в момента прака ще... Мага, как сега си се кача догоре? Сега се взима дърт. Дърт ли трябва? Аха ни, мати е... Мати е ларно, стоиш на едно място. Изписа ли, че съм излезнал от сервера? Не, ми стоиш на едно място. Не си обърнал панталон. Чакай да видим. Е, сега излезе. Да, лагнал е. Не бе, не ме бий, на две сърца съм бе. Да, не ме чуваме. Ела си го вземи. Не бе, тапак, много си прос. О, да, е спитал. Много си прос бе, 38 левел бях бе, тапак. Аз съм 16. Така вече... Той няма да участва вече в епизодите. Сега вече няма как да си инжанте нищо, защото е голям педерас. Да. На какво ме удари, бе, тапак? Ето ти сега, даже два стига. Че не трябва. Айде сами дай експито. Ми аз имам само 16 лева от мен. Аз имам само 16 лева, да ти казвам. Хай, убей ми да видиш. Само 16 лева има. Взей му лева? Не мога. Ако мина ще взема айтемите. Аз така направих. Що му взимаш айтем? А, това, това. Батите пак. 38 лева обягва е. Я съм първи. След това 16. Ти не си пред главата. Сега ще пия коча с пил. Трябва ми много стъкла. Няма ли. Имам някакви бутушки в мен. Ами е куча. Турски филм, у един приятел баба му беше пуснала. И едно момиче се казваше Лилипут. Не, да, ти турски ли гледаш? Лилипут. Кирката ми я няма, да. А, ето те имам метна. Метната. Аз откъде знам къде си е метна, бе. Метна в кирката. Отново сме тук. Нямах достатъчно памет и не гляда таком и да заснемам тия работи. То нищо не изпусна. Това етаж ли ще бъде отгоре? Ну да, нещо това. Тия пайци ме дразнат. Едини от едната страна, други от другата. Не виждам. Тук може да спиме даже. Mm-hmm. Само че да усъни леглата. Да, мога да преме. И долу да напреме места за други неща. Обаче ни трябва торчо. Аз си имах. Кай ми ги взе, като ме уби. Но той е много прост. Лечи си, че сега си направя тук. Е, що ме толкова малък, нормално. Той е по-малки от мен. Но казах, че съм на две сърца и той пак.
Ето тук е, заек. Ева да е. Така, ето осветих горе. Ева да е, какво занимаваш на прозореца, имаш си къща. Това ще се бие с зъмите, докато не дигна 40 лева, точка. Ето така е. Дай левел. Ева тук. Няма да убиеш. Жив. Аре бе. Ще те убие мъртъв. Докато съм жив, няма да ме убиеш. Аре бързо, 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 бързо. Някъде бъде в зомбите, бързо. Дай ми и това венгашко. Оф, сега ще се убия още 5 зомбита, глупо. Намерих някаква броня в чест. Не знам. О, е, колко зомбита, бързо, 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 мира, мира. Какво се чува? Брат, не глечам. Това съм някакъв гаден звук на мен. Да, знам, че съм, аз какво направ. Без вас съм малко приключвам, не ще слагам. Ето така, бе. Пак ще отидем в нанати къщата. Да минем и да убием тия работи, където се скрили тук. Ай, не ме стреляй. За един стрел, че става лошо. Ара още 300 лева, веди, ще си върна да ядат. Още малко. Шет. Оп. Има кол, има ли? Лево, трябва да бъде. Така. То айрон също ще го взема. Приготви се, напиши нещо така, да ме телепортираш нещо, ако трябва. Готово. Не сега, просто напиши го с някаква грешка и после само ще изтреш. 10 левел. Ти какво правиш в момента? Дигам си левел с кол. Още малко, 11-ти готово. Бързо се дига, бе. Сега ще дигна и 13-ти левел с малко. Ами как ще... Имаш... Имаме ли enchanting table? Не, ма имаме и диаманти, само трябва да намериме обсидиан. Обсидиан лесно се пари. Ние имаме лава, имаме и вода. И то доста. Лавата не е безкрайна, тя е наблизо. Няма да ходим в мина да търсиме. Не е безкрайна, лавата не може да е безкрайна. Там не е ли? Не. Там до не е ли? Не там е до нанатика. Но аз знам машина за такова обсидиан, спокойно. Само не трябва редстон, ние имаме. Добре, аз си копам кол и намирам други мини. Окей, дубки. 12-ти левел, аре бе, си дигна вече за грозна лев. Надявам се другия епизод да съм вече поне 20-ти. Ще дигна 15 лева и може да свършим епизода. Ще дигна 15 лева и ще свършвам. Аз съм 13 епизод. Отидеш ли го спрям? Не. Сега в момента снимаш ли нещо преди? Да, снимам. В момента обирам един кол. Добре, горният етаж е готов. Ели. Най-горния. Тавана. Тавана, вече спим. Чакай. Ако искаш, като свършиш, можеш да се телепортнеш. Да, телепортираме. Сега? Да.
13 левел съм, ще имам... Тук има диванчето, бих, бих, мама. Ще остава кола, който събрах. Ей, къде ще леглата е? Горе се. Ми ако умрем някъде се, да се такова, да се... Такова. Да им просто. От утре ще чакаме да стане нощ и да заспиме. Уау, имаме 300 айрън и 63 айрън. О, тук има. Само тук. Да дигна 15 левел. Аре, аре. Ще изчакваме да се изпече, да изяме. Малко, да се наяме. Ама какъв е този? А, от един филм. Да не се чудиш. А, сега, знаеш какво ще правя? Ще направя още такива работи. Печки. Направя на печки, много много на печки. Много е пърно. Омага! Какво? Много гадно се чува. Е, ми не мога да нещо направя. Сега ще с тебе сега ще приключвам. Имаш ли 4 кобълтон? Свърли ми ги, не мога да... Нямам, имам си честно. Чакай, ще ти ги метна. То няма, йо. Няма. Добре. Сега ще дигна 15 левел или поне 14. 14 отгоре. Ротим в мината да се бърваш малко кови, се беше преди си, преди ще се върнем. Но това е тук. Какво друго да остава това? Тия печки. Така, имаме си пекарни. Какво правиш от Ланков? Може бъде това? Какво е това вече? Добре, аз влизам вътре, защото вече се изплаших. 14 лева, 15 и вече свършваме. Бързо. Някъде. Колко, няма колко. Всяко ступа някъде има колко. Няма колко. Някъде кол, бе, няма ли, бе? Всички съм го убрал. Са... Знам къде има. Къде? В чест? Ма не, аз да изкупая. Знам. Бър, първо, ако направя, няма ли да има някъде? Аре, да е някакъв кул, няма ли бе? Аз си без торчове тръгна. Направих ни място за... За кое? За... лежене. Така, аз търся кул. Някъде няма ли, бе? Тук няма кол, представи си. Всички съм го обрал. Епа, ние имаме много кол. Е, аз искам да дигна 15 лева и да свършвам вече. Колче, колче. Това тук аз не съм го осветял, това го освети Васко. Е, тук не съм ходил. А, тук вече има кол.
намерих едно гравел е така. Не си го намерил, аз го оставих малем, започна да ни лагва. Ей, там аз съм. Половината. О, намерих лава. И Ников. Не. Кавълстон. Къде е гравел? Трябва гравел. Никога не ходете при лава, ако гази лава. Ако сте като мен, ще идете. Гаси лага. Портнеш, аз трябва да се върваш малко коло. Вдигна левел. Дали намери? Да, намерих. Няма пък да ми изгаряш красотата тук. Няма се изненадам. О, 15 левел. Хай ще убира коло. Порти ме. О, видях дупка. Ела ти покажа мястото за лежене. Не мога да лежа. Това може се лежи, не. През буриите. Добра, съм вече 15 лева и половина. Ще остава... Да, през буриите остава. Ще остава това... Не, това няма го остане. Всеки път има като уди. Трррррр. Това семената не ги бари, не. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това... Това не... А, не, това ми трябва. Това не ми трябва. И сега ще е да направя малко хляб. Сме готови. Аз ще ни направя един подарък. Обаче... Той не помисля, че това няма да е само за хляб. И го направи всичкото. Къде си? Тук. Ето го и моят подарък към теб. Обърни се. Ех, чак. Търси в градината, извън... фета градина. Фета градина търси и ще намериш нещо. Не е тук. Морков ли какво? Не, не е морков. Аре! Натам е. Взе го. Бягай, че има крипър! Бягай там! Бягай! Ей, мангал. Добре се, та аре, бай.